Здравейте, фелъс! Днес ви взимаме на едно наше любимо място, невестулката. Любимо място за тренировки, недалеч в Благоевград. Защо? Защото оборудването е свирепо. Машините са толкова трудни. Мокни бе! Машините са толкова тегави, че половината треньори с 3-дневните си курсове дори не знаят за какво са тия машини. Взимаме ви с нас на една тренировка за крака. Let's go! Иначе ето е фитнеса, Build център. Така, първо упражнение правим вес склад. Правя загряваща серия, за да видя как ще ги усетя. И спрямо тази първа загряваща правя другите две по-тежки. Айде, let's go! И мъчката. Бах, майко. Сега правим латерална лека екстензия. Сега това ми е брутален фаворит. Унилатерално задно бедро. Брутално. Другото, което е много яко на тази зала, е, че има 60-ки дъмбели. Не, че мога ги дръпна, просто е готино, че ги има. Сега, тук имаме 50 кила дъмбел. Ще правим румънската баси майката. Как се дига това? Следващото упражнение, най-мъжкото. Хип тръст. Треньор, който не прави хип тръст, не може да ви бъде треньор. Да. Следващото упражнение, пресец от седма рука. И ако си издържал до края на този видеоклип, ще видиш най-мъжкото упражнение. Вътрешна абдукция. Абдуктор. Тренировка готова. След това, какво правим? Клесорис на нон-стопа. Добре. Мерси, че гледахте.